Sankata se легна. На бенефита разгледнал се на Sankata. Да се печем на гълките. Ай, усмихни се на мама. Усмихни се на мама. Cheese. You say cheese? Cheese. Allez, back high five. Poof. Back high five. Poof. Poof. Точно, браво. Браво. Дай на мама high five, да? Дай на мама. Дай на мама хай-фай. Сима не може да стигнеш на мама ръката. Хай-фай, точно ти. Браво. Браво. Въздушно хай-фай, дали да? Въздушно хай-фай. Въздушно пит.